Не го приемай толкова лично. Има много навътре приемаш ситуацията. Това няма нищо общо с теб. Сигурна съм, че си чувал поне веднъж едно от тези изречения. А някой от нас и трите, и то доста често. Но какво наистина означава това и как да разграничим кога нещо е лично и кога не е? Защото това е важно за емоционалното ни състояние. И как изглежда някой, който приема всичко лично? В това видео ще поразсъждавам на тези въпроси. Аз самата през голяма част от живота си приемах много лично всичко, което се случваше около мен, докато един ден прочетох 4-те споразумения на Дон Мигел Руис. Това промени мирогледа ми изцяло. Книжката е сравнително малка и се чете на един дъх. Ако не си е чел, направи го. Хайде да си ги припомним накратко. Първото споразумение гласи: бъди безгрешен в словото си. Говори честно и казвай само това, което мислиш. Помни, че каквото изпратиш, това ще получиш. Не дай да шикалкавиш, да увърташ или да намекваш. Когато се изразяваш правилно и само от свое име, така полагаш основите на една добра комуникация. Второто споразумение гласи: не приемай нищо лично. Разбери, че хората не правят нищо заради теб. Ти не си център на тяхната вселена. Ти си център единствено на собствения си живот. Това, което хората казват или правят или не правят, е проекция на собствената им реалност. Те се държат така заради моментното им състояние. Утре, поставени в същата ситуация, ако са по-спокойни, те ще реагират и кажат съвсем различно нещо. Така че, успокой се и бъди съпричастен към вътрешния свят на хората. Защото ако някой има круши, няма как да ти даде ябълки, нали така? Всеки дава това, което има. И в моменти на стрес и предизвикателства, хората изваждат на повърхността това, което дълбоко в себе си имат. Като да изтръскаш чувал, ще изпадне само това, което е вътре. Хубаво да разберем, че това, което казват или правят хората, не показва какъв си ти, а какви са те в този момент. Третото споразумение гласи: не прави предположения. Бъди достатъчно смел да задаваш въпроси и ясно да изразяваш желанията си. Защото никой освен теб не знае твоите мисли. Затова изразявай ги максимално точно, за да избегнеш недоразуменията. Запомни, че недоразумението е най-голямото разстояние между двама човека. Не да очакваш, че някой знае от какво имаш нужда, или пък ти да предполагаш от какво другият има нужда. Просто попитай и изчакай да чуеш отговор. Само така ще си сигурен и няма да разиграваш различни сценарии в главата си. И четвъртото споразумение е: винаги прави най-доброто, на което си способен. При всички обстоятелства давай най-доброто от себе си и така няма да се самоосъждаш, самобичуваш или самосъжаляваш, защото ще си спокоен, че си направил и си дал всичко, което си могъл в този конкретен момент. Ето това накратко са 4-те споразумения. Всяко едно е изключително важно, но днес ще се фокусирам върху второто – да не приемаме нещата лично. Я ми кажи, а ти приемаш ли нещата твърде лично или си пълно перде? Сподели ми в коментар. Може би трябва да започна с това какво означава да приемаме нещо лично. И за да стане по-ясно, ще дам пример. Представи си, че се караш или спориш с любимия си човек. Изведнъж в сюблимния момент той или тя изкрещява, че те мрази. Това те ръгва като с нож и ти се чувстваш отхвърлен и необичан. В отговор започваш да крещиш обратно, че и ти изпитваш същото, че даже и още епитети в допълнение. Какво показва това според теб? Освен, че приемаш нещата лично, показва и незрялост, нали така? Да, другият усеща, че в този момент изпитва омраза към теб, но това съвсем не означава, че ти си човек, който не заслужава да бъде обичан. Това означава, че този човек се чувства така в този момент,
заради своите негативни убеждения за себе си и за света. Хубаво е да разберем и да си дадем сметка, че всеки един от двойката носи отговорност за своите убеждения и чувства. И всеки има право да изрази как се чувства. И всеки от нас има свободен избор какво значение да дадем на това поведение, дали да му реагираме негативно, да отговорим с разбиране или просто да замълчим, докато другият се успокои и тогава да проведем конструктивен диалог. Във всеки един момент всеки изразява и дава това, което носи в себе си и това, което е в този момент. Както и преди казах, следващия момент ще е различен, защото и моментът ще е различен. Много е важно да разберем, че никой не може да ни накара да се чувстваме по какъвто и да е начин. Това е много жертвенчески начин на мислене и отнема от силата ни. Време е всеки да поема отговорност за собствените си чувства и поведение. Ти се чувстваш по определен начин, защото имаш определения или дефиниции, които ти казват кое какво означава. Значението, което даваш на нещата, ще определи преживяването ти с тях. Нито една емоция не възниква във вакуум. Преди нея има убеждение, което я генерира. Тоест, ако по време на спор или спречкване ти бързо се палиш и започваш да сипаш рогатни по адрес на твоя спаринг партньор, това вероятно означава, че имаш много негативни убеждения за себе си и света около теб. Дори не е изключено да имаш и големи настоявания и представи за това как трябва да изглеждат отношенията ти с този човек. Какво трябва да е отношението му към теб, какво трябва да ти казва, как трябва да се държи и т.н. А без две думи не приемаш ситуацията и човека такъв какъвто е и настояваш да е друго. И понеже ситуацията не се променя, ти пощуряваш. И си мислиш, че имаш право да изсипеш цялото си недоволство върху другия, само защото той е различен, а не такъв какъвто ти искаш да е и какъвто ще ти е по-удобен на теб. Само че никой друг не се ражда, за да играе по свирката ни и да отговаря на очакванията ни, които така или иначе честичко се променят. Даже е възможно вследствие на този скандал да посочиш другия като виновник за това, че те е наранил, унизил, неразбрал, неутешил и т.н. Докато всъщност ти си постъпил по същия начин спрямо него, но не си даваш сметка и не поемаш отговорност за собственото си поведение и отношение. Защото винаги е по-лесно и удобно друг да е виновен. Обаче, докато не поемем отговорност за собственото си поведение, не можем да го променим. А когато не приемаш това, което е, ти не използваш енергията, която съществува в момента. Така това, което не приемаш и отхвърляш, ще остане, защото имаш съпротивление към него. А това ще те залепи като слепило. Само когато приемаме това, което е, можем да работим с него и да позволим на следващата ситуация да се прояви. Разпозна ли се в примера с скандала? Ако си, значи ти приемаш нещата много лично. Ако негативните думи на човека срещу теб имат толкова силно въздействие върху теб, означава, че ти приемаш нещата твърде навътре. Ако позитивните му думи също ти влияят толкова силно, то ти пак приемаш нещата твърде лично. Само че така ти поставяш другия в центъра на собствения си живот, а ти се обезличаваш. Всичко, което прави, казва или не казва другия, ти го приемаш като нещо лично, срещу теб или за теб, а не като израз на неговия вътрешен свят в този момент на взаимодействието ви. Какво ще стане, ако този човек си тръгне от живота ти? Пак ли той ще е виновен за чувствата ти? А къде си ти в цялата картинка? И не си ли ти капитанът на твоя живот? И не го ли живееш ти този твой живот? Сега бих искала да погледнеш нещата от още една перспектива. В книгата «Школа за богове» на Стефано Данна се казва: помни, другите това си ти. Няма да срещнеш никой друг, освен себе си,
ще трябва да се научиш да разбираш в рамките на няколко секунди, коя част от теб е пред теб и моментално да преценяваш каква е целта на тази среща. Уникална книга. Башар пък казва, че всички ние сме сами в стаята и взаимодействаме не директно с околните, а със своите версии за тях. Тогава това прави нещата много лични, нали така? Щом като няма друг в стаята освен мен, значи всичко се отнася само за мен. И какво означава, че няма друг и общувам с моята версия за някой друг? Вече те чувам, че питаш. Сега ще ти обясня. Ние живеем в света на живите огледала. Представи си, че стоиш в стая пълна с огледала с всякакви размери. От всички посоки. На пода, на тавана. Всяко едно огледало е всеки отделен човек в живота ти, който отразява различна твоя част. Без това отражение ти не би могъл да се опознаеш напълно. А сега си представи, че освен теб, всяко едно огледало непрекъснато се движи. Тоест отражението се изменя при направена промяна. Всички хора около нас ни помагат, както и ние на тях, разбира се, да научим повече за себе си, като си отразим взаимно дълбоко скрити убеждения за себе си и света. И ако всичко се случва в мен и за мен, това означава, че е там с цел и показва какъв съм аз. Тоест, какво вярвам, че е истина, за да имам такова отражение. Може да научиш повече за отраженията в живота си в това мое видео. Както и преди съм казвала, нашите подсъзнателни убеждения генерират обстоятелствата около нас. И ако ти си създал конфликтна ситуация, това означава, че по този начин учиш себе си на нещо, като си показваш какви ограничаващи вярвания имаш в конкретния случай. Тоест, ако често спориш с партньора си, това може да означава, че имаш силно изразено негативно его, което ти казва, че ти си този, който е прав, и чрез спора се стараеш всячески да защитиш своята позиция и да отхвърлиш другата. За сравнение, човек, който няма изразено негативно его, с лекота ще приеме гледната точка на другия и до спор няма да се стигне. Защото той знае, че всяка истина е валидна и това, че не съвпада с неговата, не означава, че истината на другия е грешна, а че просто става дума за две различни, но еднакво валидни гледни точки. Виждаш ли разликата? Ако ти подскачаш, дразниш се и подвикваш за щяло и нещяло, е хубаво да провериш какво вярваш, за да се чувстваш и държиш по този начин с партньора си или с който и да е. Може би вярваш, че жена ти трябва да се подчинява на всичко, което кажеш. И когато тя не го прави, ти размахваш юмрук да ти покажеш кой е мъжа в къщата. Или че децата ти са длъжни безропотно да изпълняват всяка твоя команда и когато не ти се подчиняват, ти спокойно ги наказваш с физическо насилие или с психологическо такова, като ги отхвърляш мълчаливо, говориш им през зъби или неистово крещиш по тях. Или пък вярваш, че мъжът ти няма право да отиде сам на екскурзия или да излезе с приятели и всеки път, когато заяви такова желание, ти му поставяш ултиматуми и го лишаваш от секс за 1 месец. Ако се разпозна в някой от тези сценарии, е хубаво да преразгледаш убежденията си, защото те са много остарели и не водят до здравословни отношения, а до зависими такива. Според мен най-големият подарък, който можеш да направиш на някой, който обичаш, е да му позволиш да си бъде свободен и да не се нуждае от теб по никакъв начин. Затова научи любимите си как да са самодостатъчни и самовластени, така че да не се вкопчват в хора и вещи от страх да не бъдат отхвърлени или изоставени. Но първо, ти самият трябва да се научиш на това, нали така? Иначе няма как да научим друг на нещо, което ние самите не знаем. И така, след всичко казано до тук, вероятно вече разбираш, че всичко около теб отразява теб самия и това, в което вярваш.
Така че не приемай нещата лично от позицията на жертва и оле горката, аз как се отнесоха с мен и как ме накараха да се почувствам. А ясно си дай сметка, че всичко отвън отразява това, което е вътре. Виж кое е това, към което имаш силна реакция, остани насаме със себе си и се задай въпросите. Какво вярвам, че е истина в тази ситуация, за да мисля, да се чувствам и да действам по този начин? Защо избирам да създавам такива ситуации в живота си? На какво се уча с тях? Честният отговор на тези въпроси ще ти покаже негативното убеждение, което е генерирало това мислене, усещане и поведение. И променяйки убеждението си от негативно в позитивно, автоматично ще промени поведението ти, защото вече ще си отстранил корена, който е създал предишната ситуация. Затова, ако приемаш нещата лично и се засягаш и оттегляш страдание, е хубаво да поемеш отговорност за чувствата си и да промениш убежденията си, ако ти е омръзнало да се чувстваш така. Ти решаваш. Разбери, че няма външна реалност, защото всичко се случва в твоето съзнание и от твоята енергия. И това, ако не звучи самовластяващо, здраве му кажи. Ако още не знаеш как да работиш с убежденията си, виж подробните стъпки в това мое видео. А още по-дълбок анализ и практични упражнения може да намериш в записа от вебинара "Убежденията – твоята суперсила". Линкове под това видео. Благодаря ти, че отдели от времето и вниманието си, за да чуеш тази гледна точка. И ако тя ти беше полезна, моля хареса и сподели видеото с приятел. А в случай, че желаеш да подкрепиш труда ми, може да го направиш, като натиснеш бутона Join. По този начин ще ми дадеш възможност да продължа да правя такива видеа. Благодаря на всички присъединили се за доверието и подкрепата. А за записване на онлайн консултации посети уебсайта ми. До скоро!